Ти си от хората с гена ям много, ама нищо не качвам. Днес ще ти покажа кои са 5 неща, които на мен ми помогнаха да кача 20 кг мускулна маса. Остани до края на видеото, за да разбереш как можеш да получиш безплатна тренировъчна програма за покачване на мускулна маса. Първото и най-важно нещо, това е поставянето на цел. Пише малко грозно, ще извинявате, дано да е четливо. Да вземем за пример, че съм момче, което тежи 70 кг. Моята цел е да стигна 80 кг. Сега, много важно нещо. Имаме целта, а как ще изпълним? Отваряме калорийния калкулатор и той ни казва, че за да поддържаме 70 кг са ни нужни около 2000 калории. Вече имаме поддържащите калории. Сега, за да покачваме килограми, трябва да се намираме в калориен излишък. Това ще рече, че добавяме към тези 2000 калории около 700 калории. За да качим до 80 кг. И сега, приблизително смятам, това е абсолютно наизуст, сега говоря. Ако искате да го направите малко по-точно, отваряте калорийния калкулатор, ще има отделен клип за това, как да си направим хранителен режим. Така, общо са ни нужни 2700 калории, за да стигнем 80 кг. Това ще рече, че са ни нужни около 2 месеца и половина, за да качим 10 кг отгоре. Даваме си 2 седмици аванс и го правим 3 месеца. Така, вече имаме цел, вече сме си определили и времето, в което трябва да я изпълним. Сега, следващото нещо е да разбием тези калории 2700 на макронутриенти. Нещо, което аз препоръчвам е поне по 2 грама протеин на телесно тегло. Де факто, искаме да станем 80 кг, умножаваме го по 2 и добавяме съвсем малко отгоре, за да сме сигурни, че ще хитнем протеина. Това означава 170 грама протеин. Мазнините горе-долу трябва да са по 1 грам на телесно тегло, което искаме вече да постигнем. Така че даваме си малко плюс, все пак сме в калориен излишък и правим 100 грама мазнини. Нещо, което остана последно, това е въглехидрат. Имаме около 315 грама въглехидрат. Отделен клип ще направя как да структурираме хранителен режим и как да пресметнем макронутриентите нужни за покачване на мускулна маса. Най-важното на този етап, че определихме цел и времето, в което трябва да я изпълним. Имаме калориите, които трябва да спазваме, 3 месеца се придържаме стриктно към този хранителен режим. Облеко се малко, все пак е зима, да пазим мускулите топли. А не за да ги скрия, защото ги няма. Вече сме определили колко калории ни трябват. Имаме макросите, които трябва да приемаме на дневна база. Второто нещо, което трябва да направим, това е да си обърнем внимание на храната и по-точно какво ядем и кога ядем. Нещо, което аз правих в началото, това е да стъпкам с каквото ми падне и когато ми падне. Това ще помогне да качиш много мазнини и много малко мускулна маса. Така, какви храни трябва да ям? Нещата, които трябва да приемаме, трябва да са чисти. Това ще рече, протеините трябва да ги набавяме от чисто месо, като пържоли. Мазнините, които са отговорни за регулацията на нашите хормони в тялото, трябва да ги приемаме също от чиста храна. Това са яйца, авокадо и тем подобни. Качественият въглехидрат трябва да идва от картофи, ориз, боб и така нататък. За да държи нивата на кръвната захар на едно умерено ниво, няма големи пикове и спадове на кръвната захар и когато отидем в залата да се чувстваме уморени, а трябва да имаме сила. Третото и едно от най-важните неща за мускулен растеж, това е съня. Пренебрегвано от много хора, съня е отговорен за нашия мускулен растеж, тъй като в дълбок сън се освобождава хормона на растежа, който е отговорен за покачване на сила и мускулна маса. Затова не случайно повечето спортисти спят по над 12 часа, за да могат да възстановят. Но това при нормално работещ или учещ човек е напълно невъзможно, така че ти препоръчвам да спиш поне по 8 часа на денонощие. Четвърто и може би есенциално важно за покачване на мускулна маса, това са добавките. И точно какви добавки да пием.
Когато говорим за мускулна маса, едно от най-важните неща за покачване на мускулна маса от гледна точка на добавки, това е креатина и по-точно монохидрат. Креатин е отговорен за задръжка на вода в мускулните влакна, което ни дава повече експлозивна сила, а оттам и повече сила в залата. Втората най-важна добавка, това е протеина на прах. И по-точно суроватъчен протеин. Протеина спомага за възстановяването на мускулатурата от предишното ни натоварване. Третата добавка, това е ашваганда. Тя спомага за намаляването на нивата на кортизол, които сме натрупали през деня. Кортизола знаем, че е хормона на стрес, а стреса в нашето ежедневие преобладава. Дали от работа, дали от тренировки, дали от каквото и да е. Така че ашвагандата държи нивата на кортизол на малко по-ниско ниво и това ни спомага също за цялостното ни възстановяване. Четвъртата добавка, която е добре да приемаме, това е магнезий. Магнезия ще ни спомогне за разтегливост и отпускане на мускулатурата, което ще ни спомогне да не се контузваме. Петата последна добавка, която ви препоръчвам, това е витамин D. Доста хора имат недостиг на витамин D, тъй като работят на затворено пространство, не приемат слънчева енергия, а пък той е доста полезен и отговорен за скелетната структура. Последното, но не и по важност, това са тренировките с тежести. Какво е важно да знаем, когато искаме да покачим мускулна маса за тренировките с тежести? Най-важното нещо е да знаем, че мускул расте с прогресивно натоварване. Какво ще означава това? Да стремиме по възможност всяка тренировка да дигаме с много малко килограми, за да имаме прогрес. Да кажем, ако правим днес лежанка с 50 кг, следващия път за същите серии, същите повторения, трябва да се стремиме да дигнем поне с 2,5 кг. Това не е възможно всяка тренировка да става, затова трябва да е умерено и прогресивно. Другото важно нещо за тренировките, което трябва да знаем, това е да се придържаме към един и същ тренировъчен план. Грешката, която аз правих в началото, е да гледам различни тренировки и всеки път, когато отида в залата, тренировката ми беше различна. Но това няма да помогне мускула да порасне и да се адаптира към даденото упражнение, за да изгради сила, нужна за мускулна маса. Другото важно нещо е да знаем кои упражнения са основни и кои са допълнения към тренировката. Основните упражнения са клек, тяга и лежанка. Ако искате да видите как правилно могат да бъдат комбинирани, може да изтеглите безплатната тренировъчна програма долу в описанието. Другото важно нещо за тренировките е това как да комбинираме дадените мускулни групи. Една мускулна група, за да е добре възстановена, и трябват поне 2 дена. Но съответно е добре да се тренира поне по 2 пъти седмично. Съответно, да речем, че имаме гърди понеделник, добре е пак да ги тренираме след сряда. Така мускулната група е добре възстановена за следващата тренировка и максимално натоварена, за да няма мускулен разпад. Това бяха нещата, които на мен ми помогнаха да кача мускулна маса. Другото нещо, което искам да кажа е, че канала сега стартира и ще има доста подобен тип видеа. Затова, ако искаш да не ги пропускаш, може да се абонираш.